Дами и господа, аз съм Мартин Карбовски, вие сте в канала на Карбовски в YouTube и аз отново и отново ще продължавам и ще настоявам, макар че пак ще кажа, че ме е срам, не мога да свикна, дори да им запомня имената, да ви моля за подкрепа в PayPal и да се абонирате за YouTube и за подкрепа в Revolut. А пък тия, които са така верни на партията, чакаме и в Patreon. Поискахте доцент доктор Григор Сарийски. Вие си го поискахте, аз не го познавам. Както се казва, на голо, нали, ще се проведе този разговор. Няколко думи за него. Институт за икономически изследвания на БАН, 52 годишен. Дисертацията му управление на риска при банковото кредитиране в фирмите България, автор на изследвания и публикации в областите на банково дело, публични финанси. Икономическа конвергенция. Това за нас, журналистите, е някакво бла-бла. Основно той е радетел за това, че еврозоната не е добро решение за България. Аз с цялото си неразбиране от пари, щом разчитам на Револют и вече не имаме работа в телевизията, знаете, че не разбирам явно от пари, договори и далавери, макар че има хора, които вярват, че схема Джията Карбовски е доста добър, нали, далавера Джия. Аз твърдя, че еврозоната на мен ще ми е по-приятна и по-лесно. Сега ясно, че мине през катаклизми, че се ускъпи всичко, че ще стане онова, което за Бога, братя, не купувайте. Но ние или сме в тази част на света, което е клуба на богатите, или не сме. Икономически не мога да се обоснува. Ясно е, че ще ядеме по-скъпи кашкавал, както се казва, ще ядеме скъпото дърво. Нали? Може да говорим свободно тук. Нали? Но разбира се. Сарийски нарича влизането в еврозоната безумна инициатива. Вие поискате аз да го поканя. Радетели на еврото често поставя знак за равенство между нашия валутен борд и влизането в еврозоната. Нищо не може да бъде по-далеч от истината. Това са цитати от Сарийски. Едно е да ползвате чуждата валута като котва, това го разбирам, и съвсем друго да се циментирате към дъното. Това, което каза веднъж тук Костадинов, той каза, не може да се върнем, ако приемем еврото. Това па защо па да не може да се върнем? Стане една малка революция и го еврото, какво толкова? Революция се прави трудно. Нали, верно е така, колко... но ако толкова закъсаме, ще трябва да се откъснем. Що па да е цимент еврото? Струва скъпо. В смисъл, доста по-ефтино, ако въобще не влизате. Нали, това е като да излезеш от капан. Ако влезеш веднъж в капан... Това само е да цитирам. Сега всички ние мъчно с българския лев. Това е символ, това е много важно нещо. Ясно е, че е национална идентичност. Но това ще трябва да бъде изпълнение на смъртната присъда на българския лев в Сарийски. Казал си ги, нали? Да. Защо няма да влезе в клуба на богатите? Аз му казвам, ще влезе в клуба на богатите на Сарийски. Той ми казва, няма да влезе в клуба на богатите. Има доста богати страни, като Швеция и Дания, казва Сарийски, които не желаят да влизат в този клуб. Влизане там не ви прави нито по-богати, нито по-успешни. То трябва да почнем да работим, независимо дали в лева и евро, за да станем по-богати. Тук те разбирам. И сега Сарийски казва, през лятото очаквани студена и гладна зима. За тук до студена не си познал. Ноември месец не е много студено. И освен това, те цитират Поглед Инфо. Ти си руски шпионин. Абсолютно ясно е. Добре. Европейски съюз, е казал Сарийски пред Поглед Инфо, е осъден на гибел, ако той не се разширява постоянно. Това искам да ми го обясниш. Добре. Направи твоето експозе, изложение, каквото правиш пред другите медии, се опитам да се хвана за нещо, защото икономиката и футбола не са ми силна страна. На мен футбола също, между другото. Да. Добре, нека да започнем от това с революцията, защото много ми хареса тая теза, че нали, ако нещо закъсаме, просто правим революция и излизаме. Значи, нали знаеш как се наричат местата, в които има само вход и няма изход? Значи, това са капани. Тупик на руски се нарича. Тупик. Улица без изход. Тупик. Трябва много заден ход да дадеш, неприятности се случват. Да, точно така. Предполагам, че е взето от английския, нали, защото ту от английски две, тупик, нали, не два мисля. Края. Както иде? Сега тупик, нали, влизаш някъде, където имаш глуха улица с два края. Предполагам. Глуха улица означава, глуха да? Задънена улица, да. Точно защо според тебе това е тупик? Защо според мен е тупик? Ами защото има само влизане, но не е излизане. Значи, за разлика от договора за Европейския съюз, където е предвидена такава процедура, нали, т.е. човек може да излезе, от еврозоната не е предвидена процедура за излизане. Т.е. веднъж, когато влезеш вътре, ти край унищожаваш си националната валута, приемаш еврото, твоята централна банка става част от един общ съвет и ако тръгнеш да излизаш, ти не можеш да кажеш, аз се отказвам от еврото, защото ти нямаш валута.
Ами точно нали? Там е. Позволяваш се заяждам. Да, нали? Да, да, искам да разбера къде го пише. Ама ме рече никъде не го пише. Значи, когато вкарваш пари на депозит, в договора за депозит пише, че можеш да си ги изтеглиш, нали така? Ако не пише, че можеш да си ги изтеглиш. При определени глоби, там можеш да изтеглиш, такси, глоби, те си върват ни работа. Нещо, да. Нападеш, можеш да ги изтеглиш без глоба. Въпросът е, че когато си депозираш парите, там е ясно при какви условия можеш да ги изтеглиш, да. И това е разписано. Така. А ако вкараш някъде пари, където никъде не е разписано, че можеш да ги изтеглиш, би ли вкарал там? Аз поне не бих. Призовавам ви да ни пишете дали сирийски говори това, което е вярно, или има и други мнения. Той сигурно си има други мнения. Но ако може да го опровергате, ще е хубаво във Фейсбук или навсякъде, където сме го публикували, да не мислите, че просто лансираме теза там и еврото. Аз ви казвам, аз съм за еврото. Що? Защото в Гърция има евро, защото в Брюксел има евро и защото смятам, че под потока на хора и капитали ще бъде улеснен. Така. Няма ли да бъде улеснен? А сега, въпросът е какви капитали. Значи това е като да кажем, че ще имаме лесен достъп до манджа. Защото, извинявай, има чипс, има и, да речем, телешко варено, има най-различни неща. Има така. Такива, които не са много полезни. Да. Та достъпа до инвестиции, улесняването на инвестиции по принцип не е най-добрата политика. Примерно достъп до инвестиции имала България след освобождението от руско робство. Тогава идват инвестиции, обаче къде отиват? Те отиват първо в тютюн. И второ в добивна промишленост. Тютюн си спомняш филма, нали? Първата екранизация, която беше от 60-те, помниш как започваше, нали? Там с дрънкането и там можеш да виж при какви зверски условия работят хората. Та инвестициите по принцип не са най-доброто нещо. А инвестициите в България, както вижда, в момента са точно в това. Основно добивна промишленост, какво е полезно да речем Дънди Прешус. Или пък такива други инвестиции, като да речем инвестицията в нашата рафинерия. По-скоро като ресурси ни ползват, отколкото да произвеждат нещо тук на място, за да ни дадат и работна ръка, за да може да правим принадена стойност. Това ми казваш. Точно. Това, което казваме, че всъщност отварянето на достъпа до повече инвестиции стимулира по-некачествените. Ти трябва да имаш политика за инвестиции. Чувам, че някой нещо, че ми казва, че инвестицията не е хубаво нещо. Mm-hmm. Това не ми звучи добре. Както и храната. Да ти кажа, че храната е хубаво нещо. Инвестицията не е хубаво нещо. Да. По същия начин за това твърде общо говорим за инвестиции. Да. Значи има токсични инвестиции, има и хубави инвестиции. Ми, както и алкохол, извинявай, има алкохол, нали, който е отлежал, който е по-възрастен от приятелките, много с които е. Простенчески звучи това. Не ми харесва. Не го разбирам по този начин. Добре, може да го обясним и сложно, но нали, оговорката беше да го направим максимално. Да, искам да превеждаме. Да, моля, точно, да. Точно. Та целта е, когато имаш инвестиции, те да бъдат в сектори, в които носят добавена стойност, сектори, в които се плащат данъци. Аз ти дадах примера с Дънди Прешес, в което нали, там копаеш неща, които директно ги изнасяш на пазара, т.е. там добавена стойност, извинявай. Колко високи ще са ти заплатите на едно место, където копаеш руда и изкарваш? А, на селото, около мината на селото ще са точно високи така. Заплатите и данъци. И там данъците ще бъдат. Докато инвестиции. Общината ще цъфне, точно така, но ще цъфнат и некролози. Нали? Доста мини. Не случайно, между другото, има толкова протести срещу кариерите, защото има една социална цена, която не се вижда, но хората я плащат. Не бе, аз не смятам, че Дънди Прешес са най-големият проблем. Не. Говорихме за еврото. Като пример, да, извинявай. Казва, че не може да излезе, защото не е разписано как. Точно така. Ако може, опровергайте го. Това го разбрах. Дано не си прав. Ако не искаме да излезем? Само като пример Павка Гърция. Тогава, ако си спомняте, когато започна дълговата криза там, 2009-2010 година. Те се набълбукаха, те го направиха. Съгласен съм, да, но тогава се говори, че един от вариантите е да вземем. Вярно е. Въпросът е, че в момента, в който влезе в еврозоната, там, как да го кажем, човек има стимул да се набълбуква. Това е като ключи от шкафчето с алкохола. Ама ние нали ще продължим да сме в валутен борд, като влезе в еврозоната? А, не. Няма, приключи борда. Ето, виж логика как. Няма борд. Значи, влизайки в еврозоната, ние вече махаме котлата. Да. Значи, почваме свободно плуване или потъване. Така значи, ли това е даваме свободен достъп до шкафчето с алкохола на хора, които са недорасли. Там е проблем. Това е хубава метафора. Да. Това означава ли, че ще почнем пак да печатаме пари, да правим онова, точно, което правят? Точно така. Това е което ще правим. Вече го разбирам. Виж сега. Това ли си против, защото ще мога да освободим печатването пари, разбира се, да влезе в инфлацията? Разбира се, да. Това ли ми казваш? Точно така. Виж, ще ти кажа един пример. Всеки може да чукне в Google и да провери какво е PSPP. PSPP е това, което правеше България през 90-те години. 90-те години, ако си спомняш, Министерство на финансите печата и облигации, Българска народна банка печата банкноти, вечерта си ги разменят и всички са доволни. И това е, което доведе до увеличение на парите. Помниш тогава нали, големите деноминации 100, 200, 500, 1000 лева така, и така нататък. Да. Долара стана 3000 лева и хората от един път се оказа, че парите, които в джоба имат в джобовете, не струват нищо. Кой го просто направи, защото
Значи това го. Не, това го направих, как да ти кажа, ние, които правиха регулацията. Не може да ги наречем комунисти, просто хора, които искат да се докопат до шкафчето с меда. Те го направих. А за тия хора няма окраска, няма идеология. Как ни ограбиха точно? Ами, при тази инфлация, какво ни взеха? Значи, все едно, ако седнеш да играеш някъде на комар, нали, когато влезеш, ти сменяш парите си срещу чипове. Така. Ако някой може да увеличава броя на чиповете, които са на масата, означава, че онези пари, които седат там, нали, на касичката, да, истинските пари, ще струват много по-малко, нали, т.е. чиповете, които са на масата. Броя чипове ще се увеличиш, защото имаш достъп до пластмасата. Да, точно така. Точно така. Хубав пример, и ще вземеш много по-малко паричка. Говориш, да? Това е обезпечение. Дори и да лъжи, хубаво говориш, казвам. Това е, о, разбира се. Да. Това ме радва винаги при да, политици и икономисти. Нали? Да, как беше на Благолаш. Нали, вика много лъжи, ама хубаво лъжи. Та да се върна обратно на този пример. Смисъл, увеличението на парите в обращение стана точно заради това, че всеки можеше да печата колкото иска. В момента, в който влиза на валутен борд, се каза, стига с печатането. И от тук насетне, Българска народна банка... ние затруднихме малко нашата икономика, не може да печатаме, нали, има все пак и здравословно печатане на пари. Има, в една степен има здравословно печатане на пари. А че ние го печатаме това нещо? Но сега вързани за, нали, за тази котва... Ние не печатаме. Значи има една статистика на БНБ, която показва парите в обращение. И парите в обращение се увеличават с някъде около 8-10-12% на година. Нали, това е заради Европейската централна банка. Защото ти дори да не печаташ, да не печаташ пари. Печатат, ама ние сме вързани за тях. И всъщност, когато Франкфурт. Точно така, да, в Франкфурт. И когато те увеличават парите в обращение, автоматично се увеличават и нашите. Обаче уловката е следната. Срещу нашите пари, срещу парите, които носиш от джоба си и всеки от зрителите носи в джоба, има първокласни активи. Има злато, има такива германски облигации, има нидерландски облигации. Държавни германски облигации. Държавни, така? Да. Тоест все неща, които в момента, в който ги изкараш на пазара, ти можеш да получиш суха пара и да се разплатиш. Ако все едно злато. Да. Точно така, ако аз и ти не искаме да държим левове, кефени еврото, отиваме в Българска народна банка, образно казвам, нали, през посредници, но Българска народна банка има достатъчно активи, с които да обезпечи тия пари, да не даде евро. Тоест, ако не искаме повече левове. Така. Влизайки в еврото? Влизайки в еврото означава, че Българска народна банка ще кредитира Министерство на финансите. Тоест, това обезпечение... Защо да го кредитира? Това, защото има такива програми за количествени улеснения, така се наричат, и в рамките на тези програми се казва, централните банки на всяка една от страните членки трябва да купуват облигации на Министерство на финансите. Което е пластмасата, е чиповете. Точно така, да, точно така. Това е дълга. Министерство на финансите дължи едни пари и Българска народна банка ще ги кредитира. Нали? Всички централни банки на страните членки пари? С парите, които са напечатани. Точно така. И всъщност по този начин истинските пари в обращение ще се увеличават и оттам насетне това, което имате в джобовете, става все по-евтино. Там е проблема. А повече на брой, но все по-евтино. Точно така. Да. И другия... Което се нарича инфлация. Точно така. Ти ни плащаш инфлация, ако дойде еврото. Да, то ще дойде инфлация. Значи, ами той до сега дойде инфлация заради ковида, заради войната, но до тогава, до 20-те година, нямаше инфлация. Или беше приемлива. Така е. Защото, нали, сега защо не плашиш тогава? Процес е малко по-сложен. Ще свърши войната, ще спре инфлацията, ще се върнат нещата. Няма такъв филм. Не. Значи, това е, как да го кажем, инфлацията е като да нагнетяваш пара в тенджера под налягане. Ти може да нагнетяваш и до едно ниво. Няма нищо, да, но в един момент тенджерата гърми. Това става с инфлацията. Това и с това. Ти не можеш да обричаш икономистите от Франкфурт и цялата тая европейска банкова школа. Да ни плаши с това, че те ще нагнетят толкова много инфлация. Те имат механизми да потискат инфлация. Нямат. Кои са механизмите? Помниш ли преди няколко месеца, когато излезе, нали, Кристин Лагард излезе и каза, че инфлацията е временно явление. Сега, тук буквално преди 2-3 седмици, излезе и каза, ами ще трябва да свикне с високите цени. Всяка инфлация е временно явление. Тя, че говори глупости, ясно е. Ама все пак, защо смята, че възможно ли е върнат с хиперинфлация в европейска зоната? Хиперинфлация не. Хиперинфлация не, но доста високи проценти. Аз не знам, нали, колко от хората, които ни гледат, така са щастливи с това, което имаме в момента официално 18%. Това е популистко, което правиш. Значи никой не е щастлив с 18% инфлация. Това е ясно. Да. Ама ако стане 300%, тогава вече... Не, заяждам се за думата, защото хиперинфлация означава да имаш 50%. А 18% не е хиперинфлация, но е определено процент, който не се харесва на хората. Да. Това е, което искам да кажа. Тук съм съгласен. Mm-hmm. Въпросът е, че ти предричаш ли 300% инфлация в еврозоната? Не казвам 300%. Не казваш, това казвам, че ще има висок процент. Висок процент. Да, висок процент, и това, няма да има хиперинфлация. Няма да се харесва на хората, категорично не.
Просто защото темповете с които се работи... Плашиш ни с евро-хиперинфлация. Не, не с хиперинфлация, но с висока инфлация. С неприятна инфлация. С неприятна инфлация, да. Определено и с обедняване. До 50%, до 40%. Ами, трудно да се прогнозира. Обедняване. Това е той плаши обедняване. Тук аз повече намирам логика, да, защото не виждам да забогатяваме. Той така, Европейски съюз не е много полезен по отношение на джоба ни. О, да. Има една клика, която се обогатява заради еврофонда, защото всички останали, извинявай много. Така. Значи, виж, проблемите са няколко. Първо само да завърши с тази тема за дълга. Значи, ние в момента, в който отидем в Българска народна банка с нашите банкноти, нали, може да поискаме Българска народна банка да си събере кредитите, които отпуснала на Германия, Нидерландия и така нататък. И с това, което събере, да изплати нашите левове и да ни ги обърне в евро. Да. В момента, в който влезем в еврозоната, част от тия кредити ще бъдат от Българското министерство на финансите. И ние ще финансираме еврозоната. Така, първо ще финансираме Българското министерство на финансите, така, а второ и самата еврозона. Нали, точно влизането в еврозоната означава точно това. Сега не знам дали е прав, но звучи страшно. Ще ни вземат стотинките, така го разбрах аз. Не, няма да ни вземат стотинките, но просто виж. Ще се умешат стотинките с уния богатите. Нашите малки ще се умешат с уния по-големите стотинки. Ще се умешат с по-бедните, там е страшното. Да, защото да. Виж, влизането в еврозоната означава, че първо ще трябва да кредитираме Италия, Испания, Португалия и така нататък. В момента това е забранено на БНБ по закон. По закон БНБ няма право да отпуска една стотинка на Италия и Испания. Аз искам да давам на Гърция и на Италия да им плащам дълговете. Ще трябва, защото това е една държава. Количествени улеснения. Не, защото не сме солидарни. Дайте да бъдем солидарни, да им помогнем и италианците. Ема защо само на италянците, ние на други хора може да помагаме. Там е проблема, че нали, едно е да помагаш, друго е да харизаш пари, за които не си сигурен дали ще ги върват. Това е идеята на Европа, да се обединим и да си и бюджетите ни да се обединим. Добре, значи италянците живеят малко по-добре от нас и ние ще ги кредитираме. И имат далеч, те са пет економика в края на краищата, ние сме 150. И между другото, доста по-сериозната заплаха е така наречения момент на Хамилтън. Значи всяка валутна зона, за да може да работи, трябва да обединиш дълговете. Няма друг начин. Рано или късно това става. Това става в Америка. Нашите дългове са малки, а техните са много големи. Точно така, нашите са една четвърт. И като влеземе, ще се окаже, че имаме общи дългове. Точно и ще станат ще техните да плащаме нашите. И това, което те са теглили. Да? Няма ли реципрочно да плащаме? А, не, няма такова нещо. Добре, ще ти дам един пример. Защо да няма такова нещо? Помниш ли? Защо, нали плащаме на главата населението или как на... А, не. В момента, в който влезеш, става един кюб. И какво? Виж, дали си на 27 дълга на Италия ли? Момента на Хамилтън означава това. А в момента виждаме първите стъпки. Ще ти дам пример. Плана за възстановяване по словоте, за който се говори, че ще вземем едни пари дарно. Знаеш ли как беше финансиран? Просто през всички парламенти в Европейския съюз мина едно споразумение, което трябваше да бъде ратифицирано, с което се каза така. Европейска комисия има право да тегли от ваше име и за ваша сметка дълг. Всички страни в Европейския съюз са съдлъжници по този кредит, което означава, че от тези 800 милиарда, които Европейската комисия изтегли, ако някоя страна спре да плаща, ако нещо не дай Боже стане, не могат да бъдат платени страните, останалите страни членки в Европейския съюз ще трябва да покрият и тази част, която не е погасена. Това го пише споразумението. Да опитам да го мисля, какво разбрах. Все едно с един блок, 27 семейства. Точно така. Да. И някои си имат отделни бюджети. А, така. Нали? А други имат общ бюджет. Да. Значи в момента 26 ли имат там? Колко? Те са 30 страни. 19 страни, 19 страни, да, от 27 общо. Разбрах го. Ще вземеш да ме убедиш. Значи в един блок има 20-30 семейства, нали? Така. Някои са си отделно, други не са отделно. Точно така. В момента, когато си обединиме бюджетите, се оказва, че тия пият повече от нас, нали? И ние заедно ще трябва да плащаме дълга им вересиите в това. Да. А те са свикнали па да пият повече, става дума за запечатането на пари, нали? Само една вметка, извинявай, това го пише в докладите на Полската централна банка. Те точно това казват. За нас голямата опасност от влизането в еврозоната е, че ще трябва да покриваме дълговете на страни, които са смеко казано хлабава фискална дисциплина. Имат прави точно тези от периферията. Ама спасиха Гърция, примерно. Не. Въобще не са ги спасили. Искаш ли да смятаме? Не искам, не мога да смятам аз. Добре, чакай да питам нещо. Чакай, за Гърция много е важно. Не са ги спасили. Значи, извинявай, гърците имаха някъде около 160% дълг към БВП. Нали, много повече, отколкото нас. Потънаха в дългова криза, т.е. не можеше да си покриват задълженията, които имаха към германски, френски и нидерландски банки. И тогава се обединиха Европейска централна банка, Международен валутен фонд и Европейска комисия, които платиха техните дългове. Но там на сетне Гърция трябваше да покрива тези задължения към тази така наречена голяма тройка. Всъщност, с парите, които бяха за спасяването на Гърция, бяха спасени уния банки да не фалират. В Германия, Франция, Нидерландия и прочее. Това първо. Второ.
Тези пари, които Гърция дължи, тя понеже не може да ги изплаща, започнаха да взимат неща, които гърците притежават. Острови, плажове и така нататък. Пристанището в Пирея беше приватизирано точно заради това. Така че това е все едно. Да имаш кредит, да дойде частен съдебен изпълнител, да ти изземе част от имота, който притежаваш. Мебелите, пристанището. Да. Не, мебелите на трето. Защото, извинявай, пристанището е точно това, през което минава. Добре, да, точно така. Да ти го вземе и оттам насетне ти да дължиш повече, отколко си дължал преди. Защото в момента дълга на Гърция е 188% от БВП, преди беше по-малък. Та толкова за спасяването пак на Гърция. Ще се наложи и то не само тях. Ще се наложи да бъдат спасявани и други икономики. Ама ти какъв лош финансов пророк си направил, дано не си прав. Аз обвързвам еврозоната с Шенген. Искам да ни вкарат в Шенген вече. Не, че там Нидерландия ще позволи, Швеция се опъва, Австрия. Ама не е ли добре да направим разни неща и да рискуваме с този общия бюджет и с общите разходи в този блок? Тая панелка, наречена Европейски съюз. Ами добре, значи, извинявай, но ние сме на последно място по доходи, нали го знаеш? Така е. Така, то е все едно в този блок, ние живеем в мазето. И ние ще трябва да покриваме част от разходите, които има ОЗЕ на горните. Тази, точно така, на пентхаус. Много плашиш ти. Добър си. В плашенето ли? Да, добър си в плашенето, защото според мен има детайли, които аз не разбирам, и сега, когато не разбирам, аз си казвам. Не сте ме чули мен да се отварям на икономика. В момента правим един изключително тежък, труден, висок икономически разговор, в който аз съм като детето, което му казват, няма да има шоколад. И ти викам, дей, как па няма да има шоколад, па за мен е точно. Но дано не си прав. Не може ли Европа да спре да печата пари? Трудно. Значи, веднъж, когато свикне с печатането на пари, се спира много трудно. Помниш ли България 96-7 година, тогава бяхме свикнали точно с това. Добре, ама тук е много тъп въпрос. Ние печатахме пари 96-та година и много го закъсахме. Американците печатат пари цел век, 100 години и не го закъсват. Има една тънка разлика. Кое? Тънката разлика е, че парите, които печатат американците, те ги вземат назаем от, да речем, Китай, от Япония и така нататък, от който се седиш. Да. Докато печатането на нашите пари го вземахме назаем от нас самите. Нали, това е като една змия да почне да си яде опашката. Не може да става до безкрай. Точно така. Докато при американците, нали, там по силата на това, че долар е световна резерва валута, и всеки трябва, иска или не иска, трябва да купува долари. Нали, суровините са котирани в долари, основните резерви някъде около 70% от резервите на централната банка. И всеки играч с долари му трябваха долари. Точно и те така добиваха стойност. Да, точно. Барабар с доверието към хегемона. Точно така, да. Това е номер. Виж, ще ти дам един пример. Ако имаш една печатарска машина, кой би предпочел да можеш да печаташ? Долари или левове? Естествено, че долари. Защото с долара насякъде, като отидеш, ще влезеш в първия, втория магазин и някъде ще ги приемат и ще можеш да купиш всичко. Левове, така ли? Не, говорим за това каква е силата на долара. Да. Не, няма хитър отговор. В случая просто искам да ти дам съпоставка, за да разбере защо Америка не закъсва. Чисто и просто, защото 100 долара от банкнота. Защото никой не иска да купува левове с долари, а обратното се случва. Точно така. Всички никой няма да приеме. Не? Точно така. Да. С долара можеш да отидеш да си купиш нещо, което струва 100 долара. Всички искат да купуват тяхната валута. Сега се замислим, кой си купува левове? Само някой пишман турист, който идва насам. Победата във Втората световна война е точно това. Всъщност битката е точно за финансова хегемония. С долара става световна резервна валута. Преди това е била Великобритания. До края на Първата световна война, да речем, всеки е работил с британски лири. Между първата и втората започва да се чува за долара и след като приключва втората, всеки иска долари. Поради простата причина се прави Бретеновското споразумение. Та това е, когато се наложиш като световен хегемон, имаш твоя резервна валута и системата за разплащане, нали, SWIFT зависи единствено от тебе, нямаш никакъв проблем. Това е което направи Америка. Което се опитва да бори Путин. Точно така, разбира се. Той прави същото, което правиха щатите. Щатите, между другото, 70-те години, когато започва, нали, генерал Дегол да саботира стабилността на долара, знаеш случая, нали, когато започва да товари едни денкове с долари, да ги праща в Форт Нокс и да иска също това злато. Да. И той повлича крак също. Правят и Германия, Нидерландия, нали, други държави. И тогава германците казват, Никсън го прави това нещо 71-а година, като един хубав, мисля, че 15 август беше, казва, тук насетне няма златно покритие, долара си е, нали, просто една книжна валута. Но за да могат да поддържат интереса към доларите, те казват, всички суровини се котират в долари. Та това, което прави Путин, точно така, да. Петродолар, и това, което се опитва да направи Путин, е да направи петро или газова рубла, нали, като казва с този мартенския си указ, че всички суровини, които си изнасят от Русия, трябва да бъдат деноминирани в рубли. И не е просто Путин. Ами, значи има от кой да се учи. Има от кой да се учи. Между другото, голяма част от нещата, които той прави, те са правени в миналото, точно от тия, от които ние сега се учим. Великобритания, Америка, Франция, ако щеш.
Той бърка хегемонията. Просто започва да се опитва да... опитва се да бъде хегемон. Да отхапа парче от хегемонията. Да, той не може да бъде световен хегемон, защото освен него и други произвеждат, нали, и газ, да, и петрол и така нататък, но се опитва да отхапа едно парче. Ами виждаме, че успява. Рублата е най-добре представяща се валута от началото на годината спрямо всички останали. Проблемът е, че говорим за еврозоната, той се прави реклама на рублата. Да купуваме ли рубли? Не, това, което говорим, е едно е да говорим за спекула, защото да, тук е чисто спекуланската гледна точка. Да. Ако някой си беше купил, да речем, малко след началото на военните действия рубли, щеше да изкара доста. Точно поради тази причина. След указа на Путин, след задължението да се разплаща в рубли, което между другото арбитражът в Швеция призна, че е абсолютно законно. Нали си спомнеш? Имаше отспорване. Да. Марио Гаврилов, други финансисти, журналисти, четоха, казаха, че има някакви клаузи, които и едното каза осъда, и другото каза осъда. Аз не разбрах какво се стана с този арбитраж. Значи може да изчакаме и ще видим кой на кого ще плати в крайна сметка. Да. Ако плащането мине, оттам насетне вече няма. Спекулира по 50 начин. Да, съгласен съм. Така че нека да видим кой на кого ще плати и тогава няма да има поле за спор. Един блиц ще ти направя. Преди това, като говорим за пари, да помоли тук зрителите да дадат нещо по револют. Шугувам се. Моля ви се, финансирайте Мартин Карбовски. Сарийски ми каза да финансират. Ах, как си го изпросих това? Сарийски ви каза да финансирате по револют нашия екип. Благодаря ти, че го казваш. Не свършва разговора, просто искам да им напомня. Но искам да ви благодаря още един път за това, което правите. Има надежда за нас. Оглеждам се в резултатите, ама тренда е добър. Тренда е добър. Добре се гледа. И ти знаеш. Следва го. Трябва да успеем да минем едно било и после да влезе в едно плато. Дали ще се получи тази икономическия ми план? Дали ще стане? Значи, първо трябва по някакъв начин да сложим нещата на солидна основа. Нали, знаеш, према една лодка, ако е пробита. Не, първата ти работа е да запушиш пробойните, защото имаме много пробойни. Преди да мислим за инвестиции. Какви пробойни имаме? То ние до две години само с пробойни. Най-голямата е на Раковски. Кой е на Раковски? По Министерство на финансите. Аз говорих за нашия малък бюджет тук. Само... Въобще не искам да оправяте Министерство на финансите. Искам само нашия екип тук. Извинявай, значи виж бюджета на служебния министър, той те предвижда 6,6% дефицит за година, 16 милиарда дълг, нали, само за следващата година и после по още по 16, по още до 16, докато потънем сегашната задлъжнялост по 2. Това ако не е дупка, кое е? Ти каза нещо важно, да не сте разбрали зрителите. Съвсем грубо казано ще ти кажа, харчиш повече отколкото получаваш, това е дефицита. Сега го усещам заради Асенчо, там и една компания те вземаха повече, нали? Ми всеки взима повече, всеки следващ ще да вземе повече. При него, нали, дефицитите наистина бяха по-малко, докато това, което направи последния парламент, всъщност там трудно е да кажем дали правителството е вино, но последния парламент с тая ударна предизборна агитация, която направиха, дигането на маса социални помощи, които бяха антисоциални, и не антиинфлационни, а проинфлационни. Точно с тия мерки, които гласува последния парламент, заради това в момента бюджета цъфва с едни огромни разходи, които няма как да покрива, освен ако вземе пари назаем. И това е заложено точно в проекта бюджета на служебния министър на финансите. Нали, теглянето на много кредити. Много повече, отколкото бяха до сега. Дами и господа, това е много тъжен разговор за мен. Защото аз моят си бюджет не мога да оправя, аз опитам да разбера държавния бюджет и всички тия игри, дето ги правят. Ами трябва. Всеки зрител го усеща това. Ние нашия етаж не може да се оправим, нали, да си платим общите разходи нещо. Да. А в същото време ти ни занимаваш с големите проблеми на държавите. Ние двама оцеляваме, ти ни занимаваш с евро или да не е евро. Значи първо тия пари, с които дето казваш да не се занимаваме, те ги взимат от нас. Те се взимат от нашите. И то затова ние закъсахме, защото те непрекъснато щипат. Значи там е много дълбока темата. Изключително дълбока. Нали, големия проблем. Как ни крадат темата? Така, значи, нека да сложим на масата начина, по който се разпределят бюджетните разходи. Те се разпределят в абсолютно непродуктивни дейности. Примерно, слагането на таван 250 лева за ток. Само по себе си няма нищо лошо. Да, да, ама една компания, която не е инвестирала в енергийна ефективност, то ще я подпомагаш. Ме ти така поощряваш неефективните компании да стават още по-неефективни, защото тези имат повече. Да. Или пък една компания, която произвежда, да рече, суровини, айде няма да цитирам имена, но като погледнеш тия компании, имат зверска печалба от началото на годината заради тенденциите на пазари. Аз съм сложил фотоволтик, аз съм инвестирал в да бъда точно продуктивен, така, нали? И мене ми помагат с 250 лева, аз обаче съм дал 7000 лева за фотоволтаици за къщата си, не говорим честно. А в махалата нямат фотоволтаици, има там 7000 лева, има на две къщи, като се краде тока, нали така?
На този принцип. Не, там където няма електромер, там па въобще за тях не говорим. Това казвам, крадат ток. Говорим за тия, които имат електромери, но на тях ни слагаш таван 250 лева и горницата я покриват от моите и твоите данъци. Там е проблема. Да. Извинявай, компания, която изнася суровини и печели и то много от началото на годината. Ти се окажеш някакъв пазарен талибан. Ти искаш да няма такива социални помощи. Че то кое има свободното на този пазар? Извинявай, на компаниите, които произвеждат суровини, кое е свободното на този пазар? Това има естествен монопол. Ти си за свободния пазар. Да, за свободния пазар, абсолютно. На свободния пазар, нали знаеш как е възможно? Много хора ще изпаднат от лодката, като освободиш цените. Не, чакай малко. Първо, свободен пазар означава, че имаш много наброй малки стопански агенти, нали, т.е. примерно малки медии, които нямат контролен дел. Защото в момента, примерно медийния пазар, знаеш как е разпределен. Ти ако не се покажеш по трите големи медии, тебе те няма. Алтернативните медии имат. Има. Тебе те има как. Съгласен съм, но обществото, ако излезеш на улицата, хората, ако нещо не са го видели по големите медии, те не го броят, че се е случило. Нали, слушат, следят и така нататък, нали, могат и да те подкрепят, но оттам насетне, ако не е излъчено от големите медии, до масата от хората това не достига. Същото нещо е на всеки един сектор. Тук аз разбирам повече от тебе. Вече е минато едно било, където колкото повече се показват по трите телевизии, толкова повече дни се вярва, защото рухна кредита на доверие, просто на кредита на доверие те го изчерпаха. Добре, да. В този смисъл аз съм прав. Съгласен съм. Съгласен съм, но да говорим, нали, както беше пазара до миналата, по-миналата година, нали, те имаха контролен пакет и те определяха дневния ред на обществото. Ти говориш за пари, за реклами там, аз говоря за доверието, което съвсем различно. Разбирам те. Краткия блиц, който иска да ти направя на тема геополитика. Защото ти не си просто противник на еврото, а си просто явно проруски. Проруски ли си? Някой може така да твърди, но това не ме прави нито по-умен, нито по-красив, нито пък повече проруски настроен. Напротив, не съм. Не си? Не, категорично не. Ама защо си антиевропейски настроен, като това беше не лош план? Клуба на богатите. Това не е антиевропейско. Виж, може и да останем в Европейския съюз и да не сме в еврото. Разбира се. Да изчакаме, докато казват някои политици, докато стигнем дохода 2040 година. Това прави Чехия, това прави Полша, това прави тезата? Румъния. Значи тезата е, че трябва да изчакаме две неща. Първо, ние да се отближим до европейските доходи и второ, Европейския съюз да се ремонтира къщичката еврозоната. Всъщност, извинявай, това е една от тезите на Жак Делор. Нали, Жак Делор 2011 година имаше едно интервю, мисля, че в Guardian, в което каза така: замисълът за еврозоната беше добър, но реализацията нещо не може да се получи. Сарински не е против еврото. Той казва не сега. Това не ми казваш. Нали? Не сега и не в това евро. Защото това евро, нали, това е, е антивалутна зона. Чупано евро. Да. Това е, разбира се, помниш ли на Цариградско шосе имаше една сграда, новата полиграфия, ако не се лъжи, беше, която седя дълго време на плочи, точно така. Ами това е еврозоната. Значи тя е наистина на плочи, валия дъжд, там гние цялата конструкция, ами тия дълговата криза, що се получи? Точно поради тази причина. В момента това, което предстои или той основен бетон, ремонт... Той бетон, колко ти да го вали дъжда, какво толкова? Разбира се, старее. Бетон и арматурата, нали, т.е. колкото повече време се чака, това е между другото в книгата на Стиглиц, Еврото. Това, което той е казал, тук на след не има три варианта. Един е, както казва, нали, да кретаме докато можем, т.е. това, което ти казах за оная сграда. Втория вариант е да минем към принципно нова конструкция, т.е. твърдите връзки да ги разхлабим и да получим нещо като гъвкаво евро. Да. И третото е един доброволен развод, при който да гледаме да запазим все пак някакво приличие в отношенията. Това е което предлага той. Та от тази гледна точка... Типиц развод между кого и кого предлага? Между отделните страни в еврозоната. Защото, извинявай, как ще продължават да живеят съвместно, да речем, една страна като Германия и Нидерландия? Това ще бъде регион, човек не може. Те постигнаха много с еврозоната. Не знам, не е добре това. Не съм сигурен, че са постигнали много. Еми, ти сигурно повече разбираш. Блиц искам ти да... Добре. Съединените щати и тяхната хегемония, отиват ли си? Много е възможно. Колко години им даваш още? Кажи им гаранционния срок на... Значи, това е процес, който трудно може да го измеря в единици години, така но със сигурност това е процес, който тече. Значи, тренда е натам. Като да видиш човек с тежко хронично заболяване и да кажеш кога ще загине. Има хора, които оцеляват изключително. Има терминални и нетерминални пациенти. Точно така, но дори при тях не можеш да кажеш наистина колко време му става. Има хора, добре... Щатите не са терминални, според мен. Не са терминални. Стивън Хокинг, нали си спомняш колко време изкара, след като му дадах, нали, оценка, че човекът ще си отиде. Години и то бяха продуктивни години. То от тази гледна точка е трудно да кажеш терминалната фаза колко време ще продължи. Не, окончило е. Сега като си казва, че си отива хегемонията, кажи колко време. Ами това ще бъде като гледане на боб, нали? Мога да кажа някаква цифра, но що да лъжим хората? Да. Какъв свят предстои да живеят нашите деца? Мултиполярен, според мен. Значи винаги, когато си отива един хегемон, се появяват различни центрове на влияние, които започват да спорят, всеки иска парче от баницата. Преди малко говорихме. Напълно е възможно.
Значи това е големия проблем. Капитализма е глобална система, именно по тази причина той засяга, нали, нещата, които се случват там са в глобален мащаб. Умира ли капитализма? Ами самите така бащите на капитализма казаха, че се отива. Ако си спомнеш на Световния икономически форум, нали, те казаха точно това. Но откакто си помня, се умира капитализма, се натам ходиме. Ами, значи капитализма е поддържан. Това е горе-долу като един вампир. Аз затова казвам, че Европейския съюз ще оцелее само когато включва нови и нови вампир, такива сектори. Вампир, откъде смучи кръв вампира? От някъде трябва да смучи. Нова свежа плът. Да, разбира се, капитализма, точно така. Капитализма, нали, той смуча от периферията, Европейския съюз, ядрото смуча от периферията на Европейския съюз, бившите, нали, страните, които са имали колонии, смучат от бившите си колонии. Нали, това е което прави Франция, това е което прави Белгия, това е което прави ядрото изобщо. Нали, те имат начини, имат политически лостове за влияние. Малко хора знаят за CFA франка, но това е нещо, което работи. Та от тази гледна точка, тези лостове за влияние осигуряват потоци в ядрото, които помагат да оцелява. Ликвидирането, свалянето на желязната завеса допринесе за същото, между другото. Точно ние ги съживихме. Точно и с работна ръка, и с капиталист. Точно така. А и те ни взеха много... Тук... И те си го казаха, между другото. Да. Бил Клинтън каза да са живи и здрави руснаците, нали, че не оправиха проблема. Ами стига, ние купуваме масло по 20 лева вече, 200 грама. Това е направи нормална история. Направи се на мнение между това масло, за което си говорим, нали, тук и колко струва в Париж. А отделен въпрос е и за качеството. Да. Второ качество хора и второ качество точно масло. Точно така. Зимата на нашето недоволство идва ли? Настана на страната пишно лято по слънцето на този син на Йорк. Кога цитираш? Ричард Трети. Ричард Трети. Да. Така започва монолога. Погребани са, погребани са в дън земята всички уловни облаци до неотдавна потискали дома ни и сега са доспехите за спомено качени, викът на бой сменен с вик на здраве, а маршовата стъпка спърга в танц. Доспехите са закачени и викаме на здраве. Така взима ли ни чака? Ами това е което искат да направят, но не съм сигурен, че се получи. Защото в момента се опитваме така да се върнем към илюзията за една обединена Европа, за обединения Запад. Лошото е, че когато ги няма парите, няма ги икономическия фундамент, с какво ще ядеш, ще пиеш. Ти видиш какво се получава на Запад. В момента, да речем, в Германия започват да изпращат писма на онези, които са с неприлично топли апартаменти. Лека по лека това нещо ще слезе абсолютно навсякъде. Лека по лека се връща много неприятния комунизъм, който познаваме, а тъпите германци от Западна Германия не го познават. И те си мислят, че се борят за климат срещу Путин, за някакви такива неща, каузи, каквито са шашеви идиоти. Помниш ли купонната система? Това беше ограничено потребление. Същото нещо в момента се опитваме да го направим на ниво енергетика. Нали? Тоест ти трябва да имаш някакви дажби, да речем, в енергията, която потребяваш. Каза ти се, може да имаш до толкова градуса, или примерно витрините не могат да светят след или колко се часа вечер. Цялото това са мерки, които много приличат на това време с купоните, с нормалното потребление. Къде е свободния пазар? Кой ни пречи да строим енергийни мощности? Кой човек? Частните име. Интереси. Не, моля ти. Дай. Име, хора, нация. Защо се прави акую в Турция, а защо ние закриваме? Защо говорят за 40% емисии при мариците и то американските марици? Да. Тие се опитват да ни отрежат от тока, бе. Така е. Вярно ли? Вярно. Имам го това усещане, може би греша. Добре, опитват се да ни отрежат от тока. Да, и нас, не само нас. Ако си спомнеш, те ще ни накара да купуваме при положение, че ние в момента закъсали сме, но продаваме все още. Помниш ли, когато влизах в Европейския съюз, затваряхме глава енергетика? Да. Значи, виж, това са много мощни икономически кръгове. Кой го прави това? Французи, американци, турци, кой го прави? Прави го ядрото на Европейския съюз. Ядрото на Европейския съюз няма хора, които да набие. Искам да кажеш име, което да отидем да говорим с него. Значи моето име е Легион, нали си го чувал? Е, да. Това е същото. А също този Легион никого изправяме? Сарийски. Значи, не, срещу този регион може да изправим някакъв национален интерес. Защото това, да речем, дали ще се прокара интереса от унищожаването на електроцентрали. Кой подписа плана за възстановяване? Кой? Кой вкара това? Ми, точно така, правителството на Кирил Петков. Те вкараха в последния план последните ангажименти, които бяха разписани, включително за намаляване. Точно така, 40% за емисиите, благодарение на което ограничение ние ще трябва да ликвидираме основно. Нали? Ако беше дете, Кирчо трябваше да го бият всички, да го търсят да го бият. Никой не търси да го бие. Не, че Бойко не заслужава нещо. Напоследък не го виждам, между другото, да се снима как се разхожда по улиците. Не знам, може да има някакво отношение към това, което кажеш. Правилно, много интересна забележка, да. Кого обслужват зелените партии и движения в Европа? Основно външен интерес. Чии? Имена? За мен е западен интерес. Значи за мен това е интерес, нали, който е глобалистки интерес, който има адрес на регистрация в Съединените щати, но не е интереса на държавата Съединените щати, а глобалистки интерес, който е с адрес на регистрация там. Фондовете?
Разбира се, има много фондове, които имат тотален контрол върху медии, добив на ресурси. Добре, а те защо не наблягат на добив на ресурси и на атомната енергетика, наблягат на перките? Толкова ли са тъпи? Значи перките в Европа означава, че ние няма да сме конкурентоспособни. Защото виж, когато имаш един пазар с прекалено много участници на него, да, хубаво е да отрежеш, ако можеш някой. И това е което става с перките. Значи как с перки можеш да правиш, нали, да речем автомобили, нали, компютъри и така нататък. Всичките тези неща искат компоненти, искат енергия и така нататък. Те са енергоемки. Те са енергоемки. Искат газ. Точно така. Искат газ. Разбира се. Нали? Разбира се. Това е нещо, което... Извинявай, да речем, газа, едно от първите неща, които иска газ, това са изкуствените торове, азотните торове. В момента някъде около 50% от тези производствени мощности в Европа спряха работа. Четох. Да. Така, което означава, че ние до година, и то не до година, още тая година ще имаме проблем с зимните култури и ще трябва да почнем да внасяме. В момента гледах едно изследване, което беше една анкета на българските производители на оранжерийна продукция. 95% са казали, че няма да работят. И аз това го видях също. Mm-hmm. Тоест, ние внасяме. Има една руска песен, доста цинична, нас на***ли. Икономическия фронт, ми се струва, че където и да пипнеме, нас малко ни оставиха сами да се оправяме и ни обградиха някакси и започваме да усещаме, че сме победени. Помниш ли преди малко как каза, че Европа е постигнала много? Значи Европа постига, но не е цяла Европа. Това е като свинското със зелето. Още и път ще го кажем. Европа постигна много, но не цяла Европа. Но не цяла Европа. Е добре, защо Полша и Чехия се развиват по един начин, Вишеградската четвърка, а пък ние сме... Кадрите решават всичко. Макар, кадрите, че не съм, да, не съм русофил, но харесвам Йосиф Висарионович. Няма да направих тази коментар. Да. Кадрите, нашите са смотани и предатели, а те, уния кадри са просто при нас консервативни и полски. Механизъм за обратна селекция, разбираш ли? При нас, извинявай, когато си говорим за Кирил Петков, помниш ли как му изгрязва звездата на Кирил Петков? Това беше от инициативата Триморие, когато се появи президента Байден и каза, нали, той го спомена поименно. Вземете него, той, и нашия президент. Той го препоръча. Той не каза вземете този, но каза, че е много читав кадърен и така нататък, и оттам насетне започнаха да го търкарят. Тогава може като... да кажем, че Кирил Петков е чущ агент? Значи, да твърдим такова нещо без да има доказателства. Не говорим за картончето. Значи, работи така, за чужди интереси. Може агент. Да кажем, че не работи за българските, пък оттам насетне всеки може да си направи сметка за кого работи. Опитваме се да сме свободни тук, дори да кажем някоя глупост, е хубаво да сме свободни. Така е, хубаво да сме свободни, но когато кажем нещо, трябва да има доказателства. Аз за това, когато говоря за еврозоната, нали, всяко нещо, което казвам, е подкрепено с цифри. Кирил Петков не работи за нашите интереси. Mm-hmm. А дали работи чужди интереси, ние не можем да кажем. Уклончиво. Казвам, че всеки може сам да си прецени. Но това беше хубав отговор на това. Някъде там геополитически има една клика, която тя не е държавата САЩ, но тези американци, които дърпат към това ние да сме енергозависими и да премахнем енергоемките производства. Химическа, каква друга промишленост? Хранителната, даже... Хранително-вкусова, химическа, нали, на... Ами асфалт, металургията, не могат да произвеждат. Те, да, като са и като Нефтохим спрът, и какво остава? Остава Ацко Злодуй, махат два блока, махат Марицата и айде, купувай турския ток. Помниш ли глава енергетика, когато се присъединявахме към Европейския съюз, там сложиха изискване, че трябва да закрием 4 блока на Козлодуй. Да. И оттам насетне до тук беше с ефтиният ток. Нали, това, което остана, то не остана като останка от едно време, а не благодарение на подкрепата на Европейския съюз, дори напротив. За това някои неща трябва да се предоговорят. Съгласен ли си тази? Съгласен съм. Проблемът е, че когато влезеш в Европейския съюз... Кой има топки от нас, за да отиде там и да каже, искаме да предоговориме енергетика. Но когато влезеш, да речем, в еврозоната, оттам насетне дори не можеш да си правиш остата за предоговаряне. Което беше справка, темата, нали? Справка, на този Гърция. Разговор. Да. Справка Гърция. Справка Гърция, ако си спомнеш 2014-15 година, когато те направиха референдум с пословотото ОХИ, на тях им замразиха парите в банките и всеки грък можеше да тегли ограничена сума пари. И между другото, това беше доскоро ограничението. До 2017-18 година имаше ограничение. И оттам насетне нямаш право на никаква свободна воля при положение, че могат да заключат парите. Това е в еврозоната. Купен ли елитът на България? Значи, това може да го кажем, само ако видим как някой е давал пари. Оттам насетне е безпочвено обвинение. Тук си в телевизия, не беше клончи. Купен е, как да не е купен? Не ги ли виж какво правят? По делата ще ги познаете. Правят мизерии, вярно е, но пак ти казвам, за да кажеш дали е купен или просто правиш туроти, трябва нещо да си видял. В смисъл, трябва ти фактология. Дай ми метафора за високо развитото ядро в Европейския съюз и периферията. Високо развитото е това, което ти осигурява първо поле за кариерно израстване.
т.е. когато започнеш работа, да знаеш, че няма да завършиш като шофьор на такси, хотелиер и така нататък, ще отидеш някъде като майстор на тънка железария, инженер, технолог и така нататък. Т.е. някъде, където взимаш, да, точно така, да, там, където има високи заплати и това, което правиш. Дори ковач да си, носи, пак може да растеш, да, в една иерархия. Точно, не? Така, да, да. Т.е. места, където се иска наистина някои професионални качества, осигурява поле за развитие и ти дава висока заплата. Това нещо, да, при нас го няма. Нали, разликата между периферията и ядрото е точно тази. Затова при нас не правим, нали, с българска марка, къде си виждал, да речем, хладилници, телевизори, мобилни телефони. Автомобили. Точно така, да. Часовниците е много хубав пример, между другото, защото ако вземеш 1 кг стомана, нали, той струва няколко лева. Ако, да, този килограм стомана го направиш на вилици и лъжици, струва няколко пъти повече. А ако го направиш на часовници, там струва хиляди пъти повече. И това трябваше да го каже не се риски, а някой политик. Ето, mm-hmm, това означава визия. Да. Килограм стомана, това е неръждавейката, да, нали? Да. И вземеш и вълцоваш на... Mm-hmm. Тя струва 50 сотинки. Точно така. Вълцоваш го това на вилици и на лъжици, mm-hmm, и това струва 10 лева. Точно така. Обаче, ако направиш часовници, фина механика... Mm-hmm. Това ти осигурява заплати, данъци, много повече. Това ти прави осигурява заплати, данъци, имидж и така нататък. Цялото това нещо стремеже... Аз искам да доживея деня, в който тук ще седне човека, политик, който ще каже, че това му е плана. Mm-hmm. Това иска да прави. А, пълно с такива планови стратегии. Помниш ли, между другото, ГЕРБ малко преди да паднат от власт и да предадат щафетата, извинявай, за да бъда по-точен. Просто е такива носове, Буратино носим. Помниш ли колко пъти говореха, че трябва да поставим икономиката на нова основа и това беше точно преди. Той Живков викаше качество и ефективност. Те са Бетер Живков са тия. Затова казвам, нали, че приказките са едно, но да разпишеш ангажимент е друго, защото и това го има. Великобритания, между другото, ако се върнеш на 12 години назад в историята, ще видиш, че те разписаха Public Service Agreement. И там в 30-тина стълба всяко нещо беше разписано с цели по години и така нататък. И някой, ако нещо не прави, ти можеш да му искаш оставката на правителство. Всеки британец може да разбере дали правителство си върши работата или не. Тук се пишете едни програми и се говори още приказки за конвергенция, доближаване и прочие и прочие. И ако ти си кандидираш, гласувам за теб. Те англичаните от Магна Харта още могат да свалят феодала си, mm-hmm, и да викат, mm-hmm, да внимай какво правиш, нали? Да. А пък ние и до сега нашия феодал е бей. Mm-hmm. Бей, турски така, бей. Така. Не отговорен пред никого. А много ми беше приятно за първи път да си говоря с икономика за някого. За мен удоволствие. Този приятен, лишен от чар икономист царийски, нали, мога така да кажа. Аз винаги дрънкам глупости за хората срещу мен, да видя кога ще се обидят. Нали? Но си много симпатичен на тема това, което говориш. Ти знаеш, че аз леко почнах да извъртам компаса си от идеята много искам да съм в еврозоната. Не знам как ще се почувствате и не знам колко си ме излъгал, нали, защото аз съм, mm-hmm, просто момче. Обаче, ако се проведе истински дебат, ако излезеш срещу хора, които са за, нали, yeah, които са против, за да може да се обосновете, mm-hmm, с статистика, mm-hmm, с предложения, mm-hmm, с да видите докъде сте заедно като мнение и докъде, yeah, се различавате, е такъв, mm-hmm, дебат не се води според мен. Знаеш ли защо? Когато се прави дебат, той се прави или между един поддръжник на еврозоната и друг поддръжник на еврозоната. Големите медии правят точно това. Или единия, който е поддръжника на еврозоната, е по-приказлив и изяжда времето и доводите на другия не се чуват. Единствените случаи, в които съм участвал... За политическите формати. Разбира се, да, да, да. Защото те ви дадат 10 минути, так какво ще кажеш 10 точно минути? Точно така. В момента, да, един час не ни стигна, дори да, mm-hmm, се опознаем кой как мисли. Да, разбира. Така, така. А те ви като обществено обсъждане ще го да има. Какво обществено обсъждане? Те ги кана за по 20 минути, mm-hmm, а накрая журналистите им викат, ама ти не си прав. Чакай, бе, какъв журналист си ти? Ти колко развиваш икономика да кажеш, че някой не е прав? Mm-hmm. Той може да не е прав. Но аз как да му кажа, като нямам икономическо образование? И тук журналистите се изпълняват поръчки. Защото който дава парите, той поръчва музиката. Това е причината. Да, при мен гостуват само тия, които са антиевротинатите съюза. Явно анти някой дава. Никой не дава пари в момента. Револют и PayPal. Вие сте продуцентите, вие давате парите. Да. Аз ще продължа да питам, не си му убеди на 100%, да не кажеш утре някой да каже Сирийски, убеди Карбовски, той стана противник на еврото. Не. Аз смятам, че еврото е прекрасна приказка. Аз разбирам от приказки. Много добре написана приказка и си спомням тия репортажи там. Литва или Латвия беше на 1 януари отиват на банкомата и тегат вместо от техните там куни или крони, тегват някакво евро и се гордеят и размахват. И това беше котината приказка, разбираш. Да. И аз като дете в икономически смисъл, като истински кратен в икономически смисъл, мен това ме радва, нали? Прави така, нали, радва се на това нещо.
Извинявай, ще прекъсвам. Помниш ли 89-90 година как се разправяха същите приказки? Нали, свобода, демокрация и да. Ще ходим на Хавайите на почивка, не се получи. Те, после имаше 6 години комунисти продължиха да управляват. После имаше още една приказка 2005-2006-2007, като влезем в Европейския съюз, ще станат европейски заплатите. Работа, да. Колко са европейски заплати? Ето, това е много се прави. Бойко дойде и каза, сега ще ви развивам вас. Бойко така, инфраструктура, магистрали и такива. И до сега ни едното, ни другото, ни демокрация, ни магистрали, ни... Да, това, което искам да кажа, че за приказките си има определена възраст. И да човек да чете и да вярва на приказки, което е прехвърлял 50-те, не е много добре. Има и такива сенилни приказки, нали, за стари хора. Нали, които... Вярно. Те вече има комикси за стари хора. Когато не разбираш нещо, то ти звучи хубаво е да чуеш приказката и да те излъжат. Дори ако си щастлив, като те излъжат. Еми евро. Сега дайте ни еврото, вкарайте ни Шенген, да мога хоме да дадем в Гърция октопод и в Брюксел да си купим брюкселска дантела. Е такива дребните мечти. Да. Но общия интерес може да се окаже, че не е това. Защото въпросът е, че за да си купиш брюкселска дантела, ти трябват пари. А когато нямаш икономика, особено когато някой помпи твоя ресурс, аз обаче имам друга икономическа идея. Българите, тяхната обща цел и инвестиция в ракийка. Възможно ли е сега еврото да ни попречи на пиенето? На пиенето да ни попречи? Да. Ще стане скъп алкохола. Това е нещо, което ще вкара много хора в твоята кошара. Абе, няма такова нещо като лошо пиене, има малко мезе. Така, че... не минасяш ги. Едно от нещата, които ще поскъпнат жестоко, ще бъдат алкохола и цигарите. Значи, нали знаеш... Българите потребяват жестоко от тия. Препоръчвам на зрителите да видят това, което се говори за обща фискална политика. Тая работа с малкото акцизи и малкото ДДС... Обща фискална политика, бе, Григоре, приятелю. То там е проблема, бе, приятелю. Там е проблема, че хората не четат, защото, нали знаеш, аз ти като си вземеш... Аз не мога да го прочета този текст, той е скучен и освен това знам, че ме лъжат. Айде... Това е като опътването на пералнята. Ако искаш да разбереш как си е развил, прочети опътването. Кой от вас чете опътване на пералнята? И Европейски съюз има такова дебело опътване. Кой го чете? Лисабонски договор да се чели? Ама ние затова го храносмиламе. Значи това е ролята на икономистите. В нашия институт в момента подготвяме един доклад, скоро ще излезе до месец-два, в който цялото нещо е смляно и там е дадено тезисно, с препратки, с цитати и така нататък. Да, освен това, аз отново ще повторя, че Сарийски не е против еврото, но е добре да се обмисли и да се направи по другия начин. Когато достигнеме, когато се ремонтира къщичката на Европейския съюз, ти го каза, и когато ние достигнеме доходите. Тоест, виж, това, което ти казва в момента, трябва да скочи, за да хванеш вагона с оркестъра, а в момента ни призовават да скочим преди влака да е минал, което не е най-разумното. Добра метафора за финал. Защо в този вагон има оркестър? Защото приказка да трябва да продължи. И как беше? Хемелския ловец на плъхове. Заради тази причина. Четен икономист. Обикновено те са някакви сухари, този виж как говори. Те затова ти харесват хората и затова поискаха. Вие поискахте, аз ви дадох сарийски. Пада ви се. Половината не разбрах, но пък мога да кажа, че вече мисля с малко по-отворен прозорец. Нали? Може така да се каже. Дърпа това е идеята. Пердето. Това е целта. Благодаря ти много. Не забравяйте да ни... Беше ми приятно. Благодаря ти още един път. Не забравяйте да ни подкрепите в Revolut и в PayPal. И да се абонирате, нали, за YouTube. А за тези, които искат малко по-твърди неща, като доцент Мангъров, Patreon. Добре дошли в Patreon. Но ще минат поколения, докато се научим да плащаме за медиен продукт. Да. Нали? Така е. Бъди здрав. Пази се. Хубаво е така хората, които могат да говорят, да се пазят. Пак ще кажа, мога да лъжим, но добре лъжим.